Здравейте хора, днес ще играем на Skywars в Minecraft. Сега ще избера на какво да играя. Ще играя на Duo Lucky Block. Разбира се, по-интересно. Сега докато чакам да зареди, и той е паркур. Випарин с 7036 joint headjump 10 16. Бозъкът 58 joint headjump 11 16. Паднах, ден. Фотин часън дек. Ми код направих. Юта. Паднаме с Iron Chest Plate. Lucky Block. Легинги. Ето още един глав от Бенанеп се взриви. той ми даде други неща. Ютре пред. В затвор съм! Защо бе? Защо в затвор бе? Това ще го кътна как го чупя, брат. Естествено, някакви хора дойдоха при клетката ми и ме убиха. Хора, естествено, брат. Баш докъде я чупя. И очакнала неофриен директива Като се получи. Босъкът 58 joint headjump 5 16. Пибенанеп joint headjump 6 16. Ахмадотум 206 joint headjump 7 16. Толкова тъп са получи, хора. Joint headjump 8 16. Ванесе за 55 Добре, че не беше ти в кадър. 9 16. Сиджи Майосак Бих един ама друга майски. joint headjump 10 16. Естествено, че DVX 468 joint headjump 11 16. Кеджуфи joint headjump 12 16. Ей! Jax ZZ 777 joint headjump 13 Той е малко 16. съм печелил. L1XM03 joint headjump 14 16. Как гледам какво ми даде, няма да спечеля Камък днеска. joint headjump 14 16. Чона 2 милиона 162 хиляди и 2 joint headjump 15 Защо си пусна TNT бе глупак? Фотин часън дек. Пандерлово изчти Ботес. Юта, жълт, хеметич част Ония пич ти пусна сам TNT със самоуби. Логичи от Хедфор Фелуин Анвиус. L1 XM03 се взриви. Кикеян 69 изпадна от света. Еми някаква кирка. Кеджук и победи Чона 2 милиона 162 хиляди и 2. Защо къбъл столни, брадва? Логичи от Хедфор Фелуин Анвиус. Пак ли анжели, бе? Ще съм на половин сърце. Бах ти тъпото. Береглас 96 753 час пънтновки Тинто Хевой Байк и Бенанеп. Къде мога да му взема на тосайтените моя. Така. Половината мога. Джакс ZZ 777 победи Бузъкет 58. Кеджук и победи DVX 468. Кеджук и победи Камватю. Пибенанеп изпадна от света. Най-накрая го щупих. Да беше... не. Какво е? Нищо. Какво ми се струваше каската? Сега ще бива на другия остров. Сега ще бидвам хора до другия остров. Сериозно ли в бута, бе? Нямам думи направо. Тъча към 79 3 Ботес. Почнах нова игра. Видилантато 725 Джони Хеджамп 12 16. Юта, червен, хеметич час стартът, Бобдило, Да, много як ефект 20 се взриви, Фейлин Слао. Много як ефект ми даде тази игра. Бах че як е. Направо по-хубав нямаше. Енчантнат лук и меч.
който него мога да енчантна. Или 3! Да, не ми е или 3. Даде ми или 3. Yes. 70 само трябва. Само фойерверите, само ми трябва ця, които не знам откъде да намеря. За мен XP от тези енчантинг ботали. За да си енчант на меча. Ето така. Това енчантнах него. Тук има още един лъки блок. Син 456 изпадна от света. Юдон Халюцинация. Фейл освободи. Върно да енчант, той е лък, дори има стрели. Ау, ще ми нападат, май. Ще гледай. Не го оцели. Пешо. Ще ме нападаш ли, бе? Мърни. Макс 000764 е в Яджам. Малърплен 29565 бе обречен, а на смърт чрез падане. Рурал през 78059 изпадна от света. Уойти Чиз Кейсфорд Фелуин Анвилс. Оле за малко да падна от тези Супер ангели. Луки Дроп Чар Спаун. Хора, за малко да падна от тези ангели. Добре, че не паднах, защото иначе ще да откача. Келтрич Ресторет. Ай, стрели ми да перфектно направо. Хора, стрели ми да този луки блок. Твърде перфектно. Тук има някакъв човек. Ей, Трескин Компас е слула. Брат, аре си излез от къщата, бе, брат. Излез. Ти кога дойде, бе, брат? Бузъкет 58. Няма, бе, брат. Вотин Почнахме и от Белуно изчве след 5 години чакане. Благодарение на смъртта ми. Така да игнорираме миналата игра. Уау! Телепортирах се на майната си! Много яко! Сега по някакъв начин трябва да сляза долу. Ще ми помогне ли едно лъки блокче? Добре, слязох. По Хари Потър начин. Ого, за правичка ми даде. Ето лъки блок. Ти базикаш лица, бе! Ау, как гръмна! Дори не го усети. Не повторимо направо. Се питам аз. Мисля, че не. Не, това е моя. Това е моя съотборник, не опонент. Обстрели някакви обувки. Макс 000749 победи Ксалът Фъкс 23. Разказка не нужна. Не имам стрели, само трябва да намеря някакъв лък. Тук на вторията ще има ли нещо? Не. Няма нищо. Направо искам да се махам от тук, ама нямам блокове много. Кога събрах 17 блока, бе, брат? Ей, сега ще ида към центъра. Ама не, много е опасно. Те всички не искат да идат там. Ако идат там, всички ще ме влезат и ще ме изкарат.
И след 10 секунди се спалвам на Флоки блок. Навсякъде. 4, 3, 2, 1. И на Флоки блок има някъде си, където аз не знам задължително. Супер Луки Дроп в чар спаун. Къде има лъки блокове? Опа, от другите. Да, от другите е по-жълт. И също от картата. Или той мене ще изкърти, естествено, защото са двама. Защо ми влязоха двама, бе? Еми хора, това беше от мен за видеото. Надявам се да ви харесало. От мен, чао!